за Боря Бавареца. Димитрия. За всички духалки! Топ, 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 топ! Yes, yes, yes! Топ! Дигри, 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 дигри! Ца, ца, и ца, и ца, и ца! И сега! Боря Бавареца казва, защо си изключвате телефон, телефон? Ха, ха! Защото Боря, Боря Бавареца пристига с ем, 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 петица, Романе Ресела, генерал Седмица. Даме, Борка! Не го предизвикайте! Ча, ца, са, са! Защото човек, той е шампион! Топ, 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 ес, ес, ес! Добири, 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 добири! Само за Видео Лазар специално. На Бакушенто Маре, Ромноре, Боре Бавареца, на Калавто Маре, Ромно, нима гавлен вълчер, соте геравлеца, нима гавлен... Сине! Спрете да си ривнувате, жените, жените, от Боре, Боре, Бавареца! Защото имаме си Николина, Николина от Баховица, от Баховица. Кастарото ме Николина, качор дярле. От Ромаси парне Баховица лисиц. Това е световния Бори Бавареца ловеч. Борето, Бавареца. Идва, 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 нашете на шанс. Yes, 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 yes. Топ, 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 дигри, дигри, топ. Защото Николина и Николина и нашечка чинято бе. Копера във и дограма, във е грязеса. И си Бонеза, е си Бонеза. О Боре! О Боре, Бачерело, Бавареца. Спрете да си ритуват. Още 20 точки за всички духалки в климатици от лайфа. Капера в тумане, керора. Е крастеза. Е, това е! Е, сега какво става вече, Боря Бавареца? О! Не си изключвайте телефоните и не клокивайте, Боря Бавареца. Защото той веднага пристига на място. Човека ви нами пуска локация. Качва се Еметица, Опембе, Ресела. Дали си Бонеза? Ако си мато пенел, Оборе Бавареца, лел беза работнико, качвай се през славу, запали кола. Та видим кой ма блокирва. Я прягай си воду кончеме. Yes, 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 yes. Дибири, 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 добри, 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 добри. Yes, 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 yes. Ой, Димитке, забори във Ваница Ловешке. За всички духалки. Аз ви доме ли съм?
всички духа на кита се не пратят такви патици. Съм ното борне бабарне ца, ца. С голямата фамилия той човека идва. Не го плашите, брат, биве, защото го блокирва дух и той не знае. Ама той качва се тембето и за секунда и фабе. Нашете наша запоре ресела. Още 20 човека за мярка парата. Само за всички духалки климатици. Цели 50 точки, море Маманица Мичел, Емет Каске! И за всички духалки от лайва да се не правят примат. Йес, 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 тибири, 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 доп, доп, доп. Сега нама изключим да тубаре пелевоня всичките кури, защото